Your fate is set, and it always ends with me. Come, see for yourself inside the monolith. There are other realities that fought against their faith. But no matter their sacrifice, they fell. Champions, empires, gods, all in the end, aberrations. There is no escape from the void. There is no escape from me. Да, влез в... А, то ня... Да, влез в монолита фейт. Ай, успех. Слодинга. А, на мен ми заради, бе. Дори ми е две минути. Че трябваше да съпортна на тебе. Чакай, аз кикплеер. Не съм вътре. А, той ме има. Отивам си на моя монолит вече. Не мога да, да лев на партито е. Чакай, защото аз съм в лоудинг скрин. И аз влизам в монолита фейт. Аз имам един ключ между другото за дънжън. Аз имам много. Откъде падат? Рандом? Рандом дропят. Това ще зарежда половин час сигурно с моя късмет. Веднъж влезеш. Веднъж влезеш ли? Вътре съм. Така, почваш сега. Чуваш там на той? Сивия пер. Сега трябва вече да таковаш. Те са ти заключени, трябва да направиш квеста. Да, там вари. И сега тук си избираш, си едно мапове правиш. Избираш си къде отиш за чисто. Само че кое гледам? Еми Ехо Реварди гледаш. Е, New Enemy Modifier също там, Layer Enemies have 30% increase health and damage. Increase item rarity, increase experience. Тук ти дават, тия двете ти дават руни като награда накрая. Echo Rewards там долу. То ти пише и Timeline Stability колко ще даде минимума и после колко е екстра още му събереш. Layer Modifiers, обаче той е по-добро. Кое? Ето и, то е по-лесно. Ама тук пък имаш две опции направо. Да, ле, то трябва да се плануваш сега. Виж следващите награди какви са. Скролни малко. Това в експириенс, какъв е то с експириенс? То е шит, нищо не дава, чеки. Поне не съм забелявал експириенс да ми дава ми. Скролни да намалиш той. Кой? Да виждаш малко те. Еми, препоръчвам ти да отидеш да, там. Надясно, надясно. Тук? Не бе, надясно. Надясно, защото следващите награди, то пък ти дагери не ти трябват. Голд е. А, виж, там има рарите. Голда където е. Отдясно. Голда. Дясно, дясно, да. Виж, кога дава също още. Player Modifiers. Плюс 25 increase item rarity. Experience gain. Повре вари на там. Ама тук са 25-15. Да. Кът няма хубави награди. Мът флац. Ааааа.